Здравейте на всички, надявам се, че сте добре днес. Ще говорим за Chicken Road Gold. Това е играта на пилето и целта е да съберете колкото се може повече пари. Затова правя това видео за стратегиите, които работиха за мен. Какви са печелившите стратегии? Това е целта на това видео. И така, преди да влезем в детайлите, ще ви кажа веднага, под това видео ви оставих линк да играете на Chicken Road на сигурен сайт. Трябва да знаем, че има сайтове, които са ненадежни и от които не можем да си изтеглим парите. Така че наистина, от личен опит, този сайт е изключително надежден. Препоръчах го на други приятели. От известно време играем на това. Никой не е имал проблем. Така че наистина, отидете и се забавлявайте. Какви са стратегиите за Chicken Road Gold? Трябва ли да играете в лесен, среден, труден или хардкор режим? Според мен, ясно е, че не трябва да играете в най-трудните нива твърде дълго. Трудните режими, те са добри, но само за първите нива. Така че, виждате, току-що спечелихме малко пари. Увеличаваме малко залога. Хайде, $6, бум, играем отново. Току-що спечелих $1. Не е голяма работа, нали? Целта е все пак да може да играете доста време, доста пъти. Тук изтегляме парите, окей? Моята препоръка за печелившата стратегия. Значи винаги в режим лесен или среден. Това, което правя, е да редувам две игри на лесно ниво. Стигам до максимум 10-то поле, 10-то пространство. Там, добре, не отивам по-нататък. И след това, на всеки две игри на лесно ниво, правя една на средно ниво и стигам до второто поле. Добре? Добре, това не е наред. Ще играя отново. Това е игра, нали? Така че очевидно понякога губим. И сега излизам с печалба. Не се притеснявам и играя отново на лесно ниво. Окей? Всъщност най-трудното е, това е търпението. Не се опитвайте да постигнете твърде големи печалби, твърде бързо. Трябва да се мисли, трябва да бъдете спокойни. Тук сме, за да издържим. Имаме цял ден пред нас, за да играем. Понякога само няколко часа, но имаме време. Така че сега изтегля печалбите си и започвам нова игра. И след това ще играя на средно ниво. Добре. Значи, тук умножено по 19, умножено по 24. Изтеглям печалбите. Така че тук, се чувствам добре. И ще играя отново в среден режим. Режимите, трудно и хардкор. Виждате, множителите са много по-високи. Може да се спечели много повече пари. Леле, това е невероятно. Вижте, тук можем да направим 3 608 855. Това е напълно лудо. Но наистина не ви го препоръчвам. Или, ако искате да се забавлявате, направете го с малък залог. Просто за удоволствие. Окей, това е за забавление, но за да печелите, трябва да играете на лесно или средно ниво с малки множители и трябва да има страст. Надявам се, че ви е харесало. За мен това наистина ми помогна да спечеля доста пари от Chicken Road Gold. Само да ви напомня, че под видеото съм сложил линк, за да играете на сигурен сайт. Няма измама. Наистина. Забавлявайте се. Гарантирам ви, успях да изтегля печалбите си. И с това ви препоръчвам да се абонирате за канала ми, защото идват нови видеа за Chicken Road и други мини игри. Приятен ден на всички и приятно игране!